Майко мила, нямате си идея за какво става просто. От десната страна къв замък як. Тук също има от тази страна. Там в дъното още се вижда някакъв. Обаче това тук отдясно беше уникално, уникално. Това е Реймс. Аз идея си немах. Явно някакви баровци са живели едно време тук и яко. Тук през оградата нищо не се скира на това имение навътре, ама... Яко. Това са лозови насъждения вътре. Това също са лозя от тази страна. Чампания. Я гледайте тук на кръглото, това крило от самолет. Пресечете колелото на Виктория, изход. Вземете Виктория, изход. А, не бе, глупости. Крило от самолет ми се виде. В смисъл от тия бипланите, където са старите. Ама е то само едната плоскоса. Аре бандата. Много весело, луната. Ама тия замъци ми изкефиха, аз затова се бех зарекал повече да не снимам. Писна ми, снимам да качвам, да се занимавам с глупости. И... Ама замъците беха уникални. Ай, мацката, дай газ на това хюндайче. Дай газ. Ай, бе, супер.